Halo, halo. Ja som Ana Saloniki. Тасос. Еля. Всички гръцки думи използвам вече. Я съм Ана Салоники, нихта селюгястра, нихта оморфи. Абем. Еля. Ето, Криси Амодуя. Е така. Скала Панагиас. Скала Панагия. Да. Там ли Скала сме? Панагия, Криси Амодия. Значи сме там, Мони. Имаш ли да кажеш нещо за влога? Прекрасно е. Хора, чакаме вече от 10 минути, таче още не се затвори бота. Остава, братленце. Много е добре, братле. Канти. Самия плаш е туркуаз. Канти. Добре, с различен цвят, братле. Хора, отиваме на плаж. Аз искам една салата Цезар и совак. Хора, седнахме да ядем на заведение. Сега ще си цакнем едни снимки и тук. И после там. Ето ни е къщата.
Хора, излязох от водата да си оставя телефона, обаче се загубих. И не знам на кое място бяхме. Вървях чао до там и сега пак се върнах. Не знам къде съм. Хора, отивам в стаята да се оправя. В Тасос има много оси. И е супер неприятно, докато ядеш, да са ти на главата осите. Ама са. Ей, тук живеем. Мале хора, колко съм черна. Така. Сега, приятели, ще ви кажа, не съм гола. Чакайте. Та е по-добре, а? И преди не бях гола, ама така изглежда. Така, приятели. Сега ще ви споделя минусите и плюсовете в остров Тасос. Още от няколко часа престои, които ги разбрахме вече. По това, което видяхме от няколко часа в Тасос, е, че има и добри хора тук. Бях чувала, че са много сърдити. Но, например, ние сме в... Примерно, мястото, където сме останали, бяха оставили и това, което снимах по-рано. Без обяснение. Сега ви давам обяснение. Бяха го оставили като жест, което е доста говорещо за тях. Нищо, че розите са фалшиви. Трето, actually. Кое е хубаво в Тасос? Катя е много яко в Тасос. Всичко е прекрасно за сега. Да започнем с минусите. Единия е, когато ядете навънка, ще дойдат оси, които ще ви нападнат за вашата храна. И ще ви донесат едно кафе, което гори. И то ще помогне на 50%. Останалите 50% яж бързо и си тръгвай. Второ нещо, което не ми хареса, е солената вода. Хора, тая вода е супер солена. Изгоря ми очите. Колкото пъти влязох под вода, без да си отварям очите, ми изгоряха очите и носа и почна да се сърбя цялата и та щипи, и та боли, и та пари, и е много гадно. И да, супер неприятно е. Но поне да ми махни пъпките. Като ги гледам са на изчезване, ама... Хора, готова съм. Чакайте да ви покажа аутфита. И сади чантичка. Хора, чайте да вляза вътре. Оправихме се и излизаме навънка. И до сега снимах видеа, които можете да видите в TikTok-а ми. Клаке. Хора, излизаме. Не го правя. Моля? Да ни харчим там. Хора, искам да ви кажа, че тази вода, литър и половина, хубава гръцка вода, на остров Тасос струва 1 евро. На плажа. В България, да, на плажа. Това е на плажа. До скъпи ресторанти, до хотели. Да. В България не можеш да си купиш литър и половина вода в магазина за 1 лев. Да, беше 2. В Lidl, човек.
Помниш ли? Няма помниш. Теодора иска да вземе ванна в ресторан. Тук макаре да вземе. Аз... Спряхме на пътя в завоя за тази гледка, за да се снимаме. И тук чакат нашите приятелки и приятел. Дойдохме до магазина. Тук ще пием. Да си вземем прясно мляко за кафе. И баща ми е взел Ягодка. ягодка. Мозък! Чакай! Ягодка с дупе. Не, това е пич. Да, затова има дупе. Да. Вчера. Много ми пече. Хора, вчера не можа да снимам, защото след като излязахме от ресторанта, се прибрахме и заспах. И затова не снимах нищо. Да. В ресторанта храната беше много вкусна. Буквално единственото, което не ми хареса, беше синьото сирене в салатата. Всичко друго беше много хубаво. След ресторанта мисля, че бях снимала, не помня. Бях снимала там на едно място, като спряхме. Спряхме за снимки. И хора, утре имам рожден ден. Ай, чао!